Видим ситуацията в Македония. Македония е нестабилна, така или иначе, от достатъчно много време насам. Ситуацията обаче в Скопие буквално излезе извън контрол в нощта на четвъртък срещу петък, когато там беше штурмуван парламента, бяха бити народни представители, около 100 човека са ранените. От тогава, от нощта на четвъртък срещу петък, в Скопие е и Марина Стоименова, която сега ще ни разкаже още и за снощния митинг, който събра привърженици на ВМРО и Груевски. И може би отговора на най-важния въпрос: кой Марина си играе с огъня там? И от тук нататък стабилизация можем ли да очакваме? Беше ли достигнат пика или много напрежение предстои? Ами аз и преди малко, Мира, обясних, че всъщност тук се протестира вече в продължение на 2 месеца, всяка вечер. До сега не се беше стигало просто до такива ситуации. Снощи също имаше протест, видяхте преди малко, той мина абсолютно мирно, разбира се, шумно, но мирно. През цялото време хората, които се качваха на импровизираната сцена, призоваваха да не се пристъпва отново към насилие, че те не искат насилие. Сега друг е въпросът, че когато разговарях с хората вътре в протеста, почти всички до един одобряваха това, което се случи в четвъртък тук в парламента с битите депутати, но все пак официалните лица, така да ги наречем, призовават за ненасилие. Кой си играе с огъня? Ами всички са категорични, че някой си играе с огъня. Самия факт, че има вътрешен саботаж в тяхното вътрешно министерство, говори за това. Аз разказах и вчера в централните новини, всъщност се оказва, че вижда се и на кадрите как полицаите пропускат съвсем спокойно протестиращите да штурмуват сградата и след това ги оставят в продължение на 1 час да правят каквото искат. Каквото искате да бият депутатите. Тоест, продължение на 1 час те са държали тези народни представители, сред които и жени. В кадрите видяхте как жестоко дърпат една от жените за косата. Та в продължение на 1 час са ги държали заключени в някаква стая и са ги били. Бяха ранени почти всички до един. То се видя и от пресконференцията на социал-демократите. Този саботаж вътре в МВР идва защото министъра на вътрешните работи, който е албанец, също любопитен факт, той е човек на социал-демократите, но полицейският шеф, който отговаря за този тип прояви и за този тип мероприятия, така да ги наречем, той обаче е човек на Груевски, т.е. на другата партия. Този полицейски шеф, разказват тук, мисля, че го потвърди и министъра, е взел решение, че полицаите трябва да пропускат и да не правят нищо. Въпреки че от месеци, казва вътрешния министър, в МВР са се готвили за нещо подобно, очаквайки, разбира се, че в някакъв момент напрежението ще ескалира. Подготвяли са се, твърди вътрешния министър, че екипите са били много добре подготвени и инструктирани какво да правят. В последния момент обаче един полицейски шеф им казва: вие няма да правите нищо. И пропускат хората, за това се стига до всичко това. Подозренията падат ли върху Груевски и ВМРО за това, което се случи унази нощ? Извинявай, не те чух. Питам в такъв случай категорично, подозренията падат ли върху Груевски за това, което се случи унази нощ? Подозренията от страна на социалистите, разбира се, не просто падат. Те директно в прав текст си казват, че не просто, че Груевски е виновен, ами че и самия президент има общо, защото пък другата драма тяхна, така да го наречем, е, че вече доста време не им е връчен мандата. Тук може би трябва малко разяснения. Всъщност, политическата сила, която печели изборите тук в Македония, е ВМРО. Те имат, макар и с малко, точно с един депутат, повече от социалистите, но заради недоволството около албанския въпрос не успяват да се разберат с албанските партии, не искат да направят с тях коалиция и връщат мандата. Нещо, което сме виждали и при нас в България. Сега мандата трябва да бъде връчен на социал-демократите. Само, че това нещо не се е случва вече доста време. Затова и в четвъртък, изнервени от цялата тази обстановка, социал-демократите на своя глава удължават заседанието, правят, така да се каже, най-възрастния, това е като и като в нашата конституция, най-възрастния депутат се качва, изпълнява ролята на председател на парламента и този човек вкарва като извънредна точка в извънредното време избор на председател на Народното събрание и така социалистите, заедно с албанците, с които очевидно вече се коалират, избират албанецът, който стана капката на раздора, за председател на събранието. Тук напрежението
между македонци и албанци, разбира се, тле от години, но от изборите насам е изключително изострено. Може би, не може би, със сигурност и заради факта, че в платформата на албанските партии има записани неща, като това, че се иска албанския да стане втори официален език тук в Македония, да се пее албанския химн вътре в парламента. Доколкото разбрахме във въпросния четвъртък, албанския химн все пак е прозвучал в сградата. И всичко това, може да си представите, изостря напрежението. И в крайна сметка, по-скоро за политически игри, за партийни игри ли става дума там в момента, или има реално напрежение между македонци и албанци? Ами, бих си позволила да кажа, че поне това, което се случва тези дни, го усещам по-скоро като политически игри, но всички политически игри, за жалост, се възползват от моментното състояние на народа и на хората. Факт е, че тези протести са организирани все пак от ВМРО. Да, това са обикновени хора, граждани, но те скандират името на Груевски, така че те са организирани от ВМРО. Но да, напрежение има. И в чисто човешки, етнически план напрежение тук има. Така че, както става и у нас, това напрежение се яхва, така да се каже, от политиците и се стига до всички тези неща, които според мен ще продължат, защото сега те първа предстои съставяне на правителство от социалистите, които ще се коалират с албанците, така че не се знае какво ще стане. В сградата на парламента в онзи четвъртък са били и много журналисти, част от които също са попаднали под ударите на протестиращите. Аз се срещнах с един от тези хора, с който си поговорихме доста. Той не е пострадал сериозно, мисля, че само мобилният му телефон е бил изтръгнат и изчупен, но нека да чуем все пак и неговия разказ от онази нощ. Постоянно бяхме замервани с разни предмети, с маси. Телевизионен статив беше хвърлен върху нас. Всички бяха разкървавени. Какво да ви кажа? Ужасно се почувствах и като македонец, и като журналист, да гледам такова нещо да се случва в моята държава. А очаквано ли беше? Ако съберете всичката информация от последния месец, откакто започна кризата с парламента, да, нещо се очакваше. Особено вчера, когато в парламента на Македония се изпя албанския химн. Някой си играеше с огъня, това ли е? Какво да ви кажа? Ние не можем да посочим с пръст, че този или онзи си играе с огъня. Безотговорността на нашите политици доведе до това. От това, което виждаме по кадрите, хората влизат без да бъдат спирани от полицията. Да, бяха 5-6 полицаи, после си тръгнаха. Народът влезе в сградата на събранието. Това, което се случваше горе в пресцентъра, където бяха затворени депутатите, наистина беше ужасно да се гледа. Реакцията на официалните служби беше тотално безотговорна. Или пък наистина имаше някаква команда. Оставете го така, нека се случва. От кога тая група полицайци се повлече? Когато полицаите излязоха, след 50 минути дойде още една по-голяма група протестиращи, която успя да влезе. Хвърляха се бомби. Полицията трябваше да вземе мерки в тази ситуация, да се намеси по-сериозно. Какво да ви кажа? Можеше полицаите да дойдат и много лесно да въведат ред. Просто не са искали. Да. Или някой им е наредил да не иска. После излезе министърът на вътрешните работи и каза, че полицаите не са се намесили, когато е трябвало. Вие пострадахте ли? Бил сте вътре в... Бях през цялото време вътре. Носих прес-карта. Имаше толеранс за журналистите вътре. В един момент снимах с мобилен телефон видео. Някой ми грабна телефона и го хвърли на земята. Само телефона вас не са... Имаше журналисти, които бяха ранени. Не са ги разпознали или умишлено? Предполагам, че ги разпознаха от кои редакции са. Според политическата ориентираност на демонстрантите и на редакциите. Така реагираше тълпата. Така и реагираше народът. Още за Македония и политическите игри там, които си играят с огъня на етническото напрежение на Балканите, по-късно в предаването с нашите анализатори.